Добре са го написали. Лош ден не е лош живот. Разбира се, всеки както го вижда. Сега ако ревеш, че е само жега, не намираш сянка, някъде така да тренираш, да си взимаш вода. Българското знаме там. Там. Не е всеки роден като Лионел Меси с талант и да му подарят световна купа, но можеш да се трудиш малко повече от себе си. Както аз правя за мое здраве. Психологическо здраве и физическо. Виждам се, купих си тениска на България. Опа! И това ще правиш. И продължаваш. Както казва латинската фраза, човек е архитекта на самата си съдба. Или, както казва Рамон Каха, човека може да бъде скулптор на своя мозък. И сега ковички. Ковички да правим. Така направихме ковички. Сега набиране с тези хват. Аз си спуснах влака, обаче нищо. Така пак си добре, да дишаш. Импулсът да се вдигне, както към последните минути на матча, както бият 2-0, паника и атака и после изпускат от умора. После кой виновен? Съдията. Организация, момчета, организация. Няма да спориш с съдията. Не се вижда. Няма да спориш. Съдията няма да спориш. Няма да се разсеваш. Пълна концентрация върху мача. Върху борбата. Върху твоя цел. Дали? Аз сега кълдавам тях кълда, обаче аз така не бях. Се обвинях някого. Все ми беше някой виновен. Все ми беше съдбата крива, както писал Любен Каравелов. Крива ли е съдбата? Или така ли беше? Да. Ето. Хубаво да носиш руския герб и българското знание отзад. Надписа България отзад, обаче трябва повече труд. Не всеки е Кристиано Роналдо или Меси. На някои подаряват шампионска лига и задна топка, на други световно байрага. Това е положението. Или. Както казват, не е лош. Лош ден, но не е и лош живот. Има самотни неща. Ако не можеш на Малдивите, ще ходиш на Черно море. Ако не можеш на Хималайте, върху Мусала.